Здравейте, днес ще качвам клип на 2К11 на Кетча. Сега ще играя... Да, ръкава. Така, днес ще ви покажа, сега шампион ще ви покажа. Да, чакайте, че забрах как беше. Как беше? WWE чемпион беше Ренди Ортън, CM Punk е с американската, Усутата с отборните, Наталия с Дивас, SmackDown, Брок Леснер е с World Heavyweight чемпион. Кой беше това? Това е Барет. Това е с интерконтиненталната. Тук пак с Усута. Мики Джеймс с тази другата дива състояние на отбор. Сега да направим първия матч. Браво. Бики Линксън срещу Рейнджи Ортън. Тук ще играе Рейнджи Ортън. Така да вече бе да искам малко се забавих преди да цикнем. Сега да излиза. Ето, почват. Отдавна не съм играл 2К14. Да, обърках се 11. Обърках се, защото играл съм и 14. И последния път бях играл 14 и затова се обърках. О, това е голям тук, ми спира. Много бахти. Айде остана малко. Свиньо. Свиньо остана. Така падай. Толкова се здраве, че едната бутнах. Това ще скоча в кола. Пометал кътлес. Уж такъв грамаданен, пък го пометал. Последен път да скоча в кола и да прави нещо друго. Така. Опа, бе, искам паднах и можа да го ударя. Аз съм. Представено да му прасах. Ще спомням да изкарам някакъв предмет. Я забрах къде се изкараха. Така че го бъхта. О, деда ти му праснах. Айде. Ела. Опа. Фана го седем, така че го пирна. Мен го заболя. Удар му това. Не мога да се засиля към него да го удара. Да стам по-бързо. Сега как ще го изпера? Това доста ме затруднява. Малко ме е трудно да играя. Ой, как го пернах аз съвсем едното добро. И то много бързо става. Сега ще го пръчка. Сега се става толкова бързо, как си човек да те накара да препаднеш. Сега се какво ще направи. Това блокна ни. Опа, съм цъкнах пауза. Не цъкай на копчета. Това ми е доста трудно. Съдените. Сега му чувам до главата за вътре. Вътре. И сега ще му правя пълната кик, защото Аркел не ми са при. Да, на Аркел. На го бавя преди в една федерация, само под кикове му перах и си на така губиш от Ренди. Аркел. Сатуш. Опа, дигна го без да искам. Сега ще го бутна пак. Не? Как ме изпера. Само ми бегвам. Охо, това беше яко. Аре, туш. Победа. Ренди много силенки час. Много любиме ме да мисля. Все пак да мисля на най-красивия кичъс в вселената. Няма по-красив кичъс от него. Да. Така сега този матч ще го скинем брат Тол срещу Финлай.
И Санчо. Сега, изчакаме да завине това. Сега да видим. Филуа и Санчо май ще спечели. Филуа и Санчо ме печелят. Следващия матч Джимми Усо и Джей Усо срещу Джеки са тетко отборен. Хизлейтър и Тета Суно. Това ще го скипнем. Опа, биде сход. Чакай да се върна назад. Това го скипнал го. Кой пече? Така, този матч също ще го скипна този матч. Да видим сега кой ще печели. По-бързо свърши да правим бързо. Сега. Тук е спечелил, да Рок е спечелил, значи скала да спечели срещу CM Punk. Така, следващия матч на Triple H срещу Шон Майкълс, номер 1 претендент за титулата на NXT WWE Championship. Така. Сега ще го играят. Той не е ще го играят. Така. Шон Майкълс напада. Шон Майкълс напада Triple H. Това ще е лесна победа да Шон Майкълс. Следвато му бежа от кола. Той стана вече, така че няма смисъл да го правим. Един лака, че му пирна. Така, бягам към него. А сега пак, че му пирна грубо. Сега ще му запръска един обръц. А сега се вътре. Вътре. Ево, енергетните го преспивам. Ома кефи третенците му. Кой? Това Артров! Кой иска то пък? Тук също разсейва. О, малко ще се окаже дълго това. Сега ще чакам копчета, като да не са повдигни. Айде, Артов, тръгвай си. Задядам да иска тук. Трябва да вълна от тази федерация. Направо спрям да цикам. Мъляхам ръцете. Айде, тръгвай си. Така. Тръгвай си. Не мога да си купа тази коса, да не се го късаш. Ще стане още по-грудно лицето. Побера. Па толкова разсиваш и па побера. Така. Сега. Да видим. 4 седмица до трина. Добре, толкова са кефи. Добре, да вече отново беше малко пауза. Така да чакаме малко инсерт. Не изчакам малко. И че се разхожда. Какво? Защо ма на ринте напада Шон Майкълс? Защо му да го напада? Враждани иска на турнира, защото ще се би и Рин да го напада. О, майко. Добре, драма клип първия хареса, ще се видим някой друг път. Добре.